Един мой плям от близките години, съня ми дойде и каза: засмян, момче, мечтите ти са сини, но с тях накъде? Днес са добри само хора с пари и не са сини мечти. Земята се върти. Разбрах това, което блянът каза, но реших все пак, че трябва без страх, без капчица омраза да опитам как човек като мен вечно с празен джоб ще може някой ден да престане да се чувства роб. Все пак надеждата е жива, все пак тя последна си отива. Тя е с тебе живота и никога не пада по гръб. Тя е тази, която дава сила, тя винаги духа е крепила и в моменти на радост, и в моменти на скръб. Тя нашата надежда, народът вече проглежда, а щом народът проглежда, животът му става скъп. Един мой плям от близките години, съня ми дойде и каза: засмян, момче, мечтите ти са сини, но с тях накъде? Днес са добри само хора с пари и не са сини мечти. Земята се върти. Все пак надеждата е жива, все пак тя последна си отива. Тя е с девет живота и никога не пада по гръб. Тя е тази, която дава сила, тя винаги духа е крепила и в моменти на радост, и в моменти на скръб. Все пак надеждата е жива, все пак тя последна си отива. Тя е с девет живота и никога не пада по гръб. Тя е тази, която дава сила, тя винаги духа е крепила и в моменти на радост, и в моменти на скръб.